Разкажете ми историята от самото начало. Историята на задържането ми в България определено започна от летището в София. Пристигнах в страната ви, защото бизнесът ми е свързан с заведения за социални грижи в различни градове. От 2007 до 2009 година се опитах да развия бизнеса си в Русия и разбрах, че не мога да развивам под никаква форма социалните грижи. Затова се отказах и се върнах обратно във Франция, където живея от 2001. Точно през 2001 създадох голям магазин за книги в Париж и тази книжарница по онова време беше начин хората да се запознаят с историята на Русия. Затова дори през 2003 година се даде възможност да се представят книгите. От 2010 аз развивам връзката за старчески домове в източните европейски държави. Затова съм социален предприемач, не съм професионален политик или опозиционер. Аз съм социален предприемач с активна гражданска позиция. Затова през 2011 се появиха доказателства, че изборите в Русия са били подправени. Точно тогава възникна движението Свободна Русия и беше официално регистрирано през май 2012. И още от самото начало регистрацията сочеше моят адрес в Париж. Ние направихме различни мероприятия, дадохме старт на руските дейности в френската преса. Френските власти ми откриха досие през май 2012 и започнаха криминално разследване срещу мен през септември същата година. От този момент Свободна Русия се разработваше. Ние подкрепихме Посираят, Ходорковски и определено подкрепяхме Навални. Направихме всичко възможно популярни руснаци, подкрепящи нашата кауза, да представят своята гледна точка в Париж. Очевидно, в Русия специална част работеше върху изработването на така нареченото досие, което беше използвано след това, за да изиска моята екстрадиция. Досието, което виждаме сега, не е добре подготвено, но определено чакаме основната част, която трябва да пристигне в България през следващите 16 дни. В това досие, например, те твърдят, че не са могли да ме намерят. Дори да направят проверка в телефонния указател, който е напълно достъпен, където след въвеждането на името ми става ясно, че аз съм единственият кубликов във Франция. Така, веднага може да се види домашният ми адрес. Защо живеете във Франция? Не харесвате Русия или искате да избягате? През 2001 година беше времето, когато Путин влезе във властта. Продадох компанията си, защото не харесвах човека дори тогава. Сега мога да призная, че през 2002 и 2003 той беше много необходим за Русия, за да спре войната. Но проблемът на всеки диктатор не е, че е лош от самото начало. Проблемът е, че може да направи лоши неща след време. Затова през 2001 продадох руската си компания. Това беше бизнесът ми. Имах още книжарници по това време в Русия и се преместих в Париж. Обичам и все още обичам своята страна, но аз съм френски гражданин за сега. Започнах да се занимавам с същия бизнес с книги в Париж. После завърших в Лондон през 2007 икономически университет. Започнах нов проект за създаването на старчески домове в източноевропейските държави, като всичко започна от Русия. Мислите ли, че Путин има някакво влияние върху властта в България? Не съм сигурен дали Путин има директно влияние, но определено някои руски сили имат такова. Мога да кажа в момента, че притежаваме няколко доказателства, че е била създадена нещо като операция, за да ме доведат в България. Но вие пътувахте в различни държави и точно в България ви спират. Да, и както виждате, твърди се, че Интерпол е издала заповед за задържането ми на 1 април, но само през юни в Париж участвах в няколко срещи на завършилите икономическия университет в Лондон. От британската столица стигнах до Рига с самолет. Преминах поне през 2 граници извън шенгенското пространство. От Франция до Англия и от Англия до Латвия. Не ви спряха? Да, не ме спряха. Доказателство е, че нито Латвия, нито Полша, където също бях, нито Литва, не са подвластни на руския режим. Но Русия мисли, че България може. Това е истината. Наистина искам да мисля за България и Русия. Нека ги определим като правителството на България и правителството на Русия, особено днес, когато имате ново правителство и се надявам всичко да е наред. Ние всички се надяваме. Факт е, че на специалните руски служби им се струва възможно лесно да ме екстрадират от България, но не от Франция, Латвия, Полша, Великобритания е доказателство за това. Страх ли ви от тази екстрадиция?
Като цяло се страхувам да бъда екстрадиран, защото ако бъда екстрадиран в руския затвор, за съжаление ще бъда убит или най-малкото измъчван. Но вероятността да ме убият е по-голяма и никой от семейството ми няма да е щастлив, ако това се случи. Сега обаче мисля, че българската правосъдна система се справя чудесно. Те ме задържаха по данните на Интерпол и изпълниха това, което трябва да изпълнят. Всичко необходимо според Конвенцията за екстрадиция. След това съдът ме освободи, докато не получат ново писмо от Русия, за да уредят изслушването на случая с екстрадицията ми. Затова, до сега аз мисля, че българската система се отнася по разумен и нормален начин. Нека изчакаме, за да видим какво ще стане след това. Защо създадохте движението против Путин? Нека бъда много ясен. Когато говорим за движение срещу Путин, няма да го видите в основните задачи, на които залагаме. Движението е за демокрацията в Русия. Имаме два основни предмета, по които се водим. Единият е да помогнем за демокрацията в Русия, а вторият е да информираме европейските граждани за истинското състояние на демокрацията в Русия. Може да е Путин или някой друг, който влияе негативно върху демократичните процеси в Русия. Сега, за жалост, Путин е истински опасен не само за Русия, но за цяла Източна Европа. Защо мислите така? Можете да го видите от неговите последни действия в Украйна. Виждате ли какъв е основният проблем на всеки диктатор? В този свят има няколко положителни примера на диктаторски системи. Например, Сингапур. Дори в Чили в началото не беше толкова зле. Но проблемът при диктаторството е, че ако човек не може да бъде спрян от неговите хора, за жалост никой няма гаранция срещу всички възможни грешки. Тези грешки могат да доведат до много сериозни последствия. Сега Путин е убеден, че това, което прави в Украйна е напълно позитивно и всички поляци и украинци го подкрепят. Но е факт, че вече 2000 цивилни хора са мъртви заради неговите опити. То очевидно дори не се замисля. Затова искам да попитам някои българи, които наистина обичат Путин, дали са съгласни да жертват част от семейството си, за да изпълнят целите на един диктатор. Къде мислите е по-добро място за живеене в целия свят? За мен със сигурност е Франция. Аз съм френски гражданин и съм сигурен, че Франция е истински позитивно демократично място в света сега. Мястото, където хората разбират, че независимо как и колко ясни цели са поставени, ако са поставени по демократичен начин, рискът от това, че изпълнението на тази програма може да доведе до проблеми, не съществува. България и демокрация. Да, със сигурност, но България е имала цар. А от 46 или 48 не е била демокрация изобщо. Напоследък е по-скоро демократична. Преди това определено не е била демократична страна. Това, което виждам сега от опита си да комуникирам с българските институции, е напълно демократична държава, която е под сериозна опасност от влияние от тоталитарно общество като Русия. Сега сте в средата на пътя и сте в голяма опасност в това да ви хванат за държава сателит на Русия, защото Москва иска точно това. Мислите ли, че трябва да избягаме от Русия? Не бягайте. А просто изградете връзките си като независима европейска държава, като член на Европейския съюз. Определено ние сме братя. Аз бях в затвора тук и всички пазачи подкрепяха Путин, защото той държи силата. Но когато им обясних как стоят нещата, те се опитваха да говорят с мен на руски. Споделяха с мен. Не. Не трябва да забравяте, че сте точно в същото състояние, в същата ситуация, в която се намира и Русия. Не трябва да бягате, а просто да се уважават. Българите милеят ли за Съветския съюз? Не мисля, че всички милеят. Половината от тях? Да, мислят, че от 30 до 50%. Мечтаят ли за него? Да. България не е била част от Съветския съюз, дори годините, в които е искала да се присъедини. Това е сигурно. България е била единствената държава, където не е имало пряка съветска намеса в сравнение с всички други държави. Унгария, Полша, Чешката република.
Съветският съюз се е държала в военната основа, но България е била истински приятел и най-близкият приятел на руснаците. Може би страните от Съветския съюз са се опитвали да бъдат най-добрите сред другите с нещо, което на България и липсва. За да бъда искрен, за жалост, сега сред другите европейски държави, България не е в добра позиция, както страните от бившия Съветски съюз. Може би България не е намерила още своето място и това е което се опитвам да постигна тук. Като социален предприемач съм сигурен, че България има невероятен климат, много добро разположение за медицински грижи и може да се трансформира в прекрасно място. Сигурен съм, че за германците и руснаците тук ще бъде много добре. Не можем да сравняваме България с германците по отношение на производството или да сравняваме страната ви с Франция по отношение на виното. Затова единствената възможност е България да бъде добре ориентирана сред всичките други европейски държави и да намери това, в което да бъде най-добра. Искаме да разработим за България модел за грижи за стари хора. Това правите? Да, това правим. Можем да помогнем на България да намери своето място, за да привличат други европейци, които да прекарват тук старините си. Имате прекрасен климат, всички хора са много мили. Сигурен съм, че България има изключително много възможности да намери своето място в европейската общност. Така България няма никога повече да бъде държава сателит на Русия. Мислите ли, че ще имате късмет и няма да ви екстрадират? Всичко зависи от позицията на съда. Надявате се. Определено се надявам. Всичко да мине в моя полза, след като веднъж ме освободиха под гаранция. Определено нямам никакво намерение да избягам от България. Ако утре видите моя снимка, че съм някъде на Малдивите, това ще значи, че съм отвлечен. Затова съм много внимателен сега. Не излизам навън сам. Искате да има някой с вас за всеки случай? Да, за всеки случай. За специалните руски служби ще бъде много добре сега да покажат, да ме отвлекат и да кажат, той избяга. Преди 10 дни нямаше да повярвам на този сценарий, че съм поканен в България. Вие дори не го очаквахте. Да, определено. Никога нямаше да дойда в България, ако знаеха, че това ще ми се случи, защото партньорите, които инвестират в моя бизнес в Латвия и в Полша, ми казаха: Николай, не отивай в България, твърде близко е до Русия. А ти си някой, който е против управлението на Путин. Тогава аз казах: не, България е европейска държава. Мислите ли, че някой ви е следил, за да разбере за вашето пристигане? Да, със сигурност. Казах ви, че руските специални служби знаеха с точност кога ще кацна в България, на 29 юли и с кой самолет ще пътувам от Париж. Всичко беше подготвено. Ние не знаем нищо кой подготви тази самолетна операция, но вярвам, че ще разберем. Това, че руснаците чакаха и помогнаха за визитата ми в страната, където мислят, че могат да направят нещо срещу мен и политическите ни принципи, това е сигурно.